ще правя плитка. Така. Ето готово. Взимам ластика, който ми на карта и го слагам така. След това го правя като на кръстче. Пашам така, така, превъртвам. И пак така. Ето, става една плитка. Взимам това нещо, как да се каже, косата. Тежи името. И пак по същия начин продължавам да надявам се да виждате как плета, защото аз искам да виждате как правя моята плитка на косата ми. Извинявайте се нафанала така, но искам да фана по-долу. Надявам се да виждате, ако не виждате, много съжалявам. Ако не виждате, може би ще го детектирам или ще правя друг видеоклип. Сега не ми се занимава. Това е. И задължително трябва да стане нещо, защото без нещо до... Мисля, че ще е по-интересно и по-красиво, както видяхте моята прическа. Ето ме. И така поне трябва да приспя с двете плитки и да ви кажа, ако ги фанете така, ще ви също много удобно е и така е удобно, успява само по двата начина. Именно е така, ако ги фанете така и сложиш тук една шнолка. Или ако не, да излизате днес, може така да седите и ще сте готови. Е така, фашно, много както виждате и заспивам. И после след това сплитате плитките, но това ще стане на другия видео. Така че бих направила отделен клип, но в момента не ми се занимава с клипове. Сега едва намери време. Взимам лака и напръсквам. Лесно, бързо, удобно и готово. И така да се покажам вече на всички клипове. И това е от мен за сега. Виждаме и до нови срещи. Пляскава!